В момента съм на работа. Даже и небето не се вижда. Пък мислех, че ще се види. Ето. Нищо не виждам. Даже ръката си не виждам. Така си бачкаме. Вечер. Ето. Джако не го виждам. Трябва да е някъде напред. Сега ще отида да го търся. Само да не се убия някъде. Си баба майката тук. В планината, нависоко. Мъгла е в момента. Но нищо не мога да даже къде вървя. И в момента бачкам. И ръката си не виждам пред екрана ми. Курва, нищо не виждам. Сега бягам към Джако. О, бягам, ама не бягам. Вървя. Само си хабя телефона. Джакич! Къде си? Ето една светлинка. Той е Джако. Обърни светлинката към мен. Ето го Джако. О, тук е Джако, бачка. Ето тази светлина е Джако. Сила. Да. Как работи ми, Къде бачка ми покажи? Виж, бачка ли? Тъмното, Само се виждам носа. Ето. Какво пишеше? 18. Я обърни към мен да се видя. Ето съм аз. Не знам дали се виждам, майката си трака! Като филм,